И сега към нещо друго интересно. Ако смятате това, че бе екзотична опция за зимен спорт, ще включим сега Василена Гръбчева, за да ни каже за нещо още по-екзотично. Чухме, че в столицата има едни папагали, които рецитират "Аз съм българче", единият се казва Гошо, а другия можел да пее. Васи, ти си да ни кажеш, вярно ли е всичко това? Добро утро! Всичко това е напълно вярно. Както виждате, аз се намирам в джунглата, или по-точно в един оазис в търговски център в София. Имам си нов приятел, това се казва Жоро. Жоро, как се казваш? Жоро. Не знам дали го чухте добре, той каза Жоро, след малко пак ще го попитам. Тук в момента е най-голямата колекция от папагали от 3 континента, повече от 30 са. И сега ще отида при Калин, който е техния, как да кажа, най-добър приятел. С някой от тях дори си лягат всяка вечер заедно. Здрасти, Калине! О, имаш си нов приятел. Да, здравейте. Би ли ми казал откъде са тези папагали и наистина всички ли говорят? Да, всеки може да каже по нещо. Кралско жако е най-говорящия папагай в света. Той е кралско жако. Да. Дали за тях е окей да стоят така в мола? Хората ще могат ли да ги хранят, да ги пипат? Да, с наше присъствие могат да се докоснат до тях. Добре, хайде сега да ми разкажеш малко повече за всеки от тях, да се разходим около тях. Този как се казва? Това е Лукас. Какаду Алба. На 4 години и е най-големият ни танцор. Я да видим. Айде. Той казва I love you, hello. Още 5-6 думички може да каже. Как може да го накараме да го каже? Ако реши, ще го каже. Лука. Май сега не иска да го каже, ще го изчакаме. Микрофона иска на тебе. Той Кажи го на мен. Кажи ми. Айде, Лука. Каза го, аз го чух. Айде, Лука. Добре, нека не го притесняваме, дай да продължим към другите. Ето там разбрах, че кралицата... Да, това са всеки какадута насам. Какаду Инка имаме. Какаду Инка. Голико какаду е следващата. А тези двамата гаджета ли са? Да, това са двойка. Жълтка чулати какадута. Жълтка чулато какаду. Също са много танцовални и интересни. Те явно се притесняват за първи път, доколкото знам, са така поставени сред хора. А това не би ли могло по някакъв начин да стресира животните, да не се чувстват добре? Не, ние ги... Това е зеленокрила ара. А някои от тях не са ли агресивни? Не е агресивни, ама... Ние си ги... Един колега преди да тръгна ми каза, че има някои, които хапят и да внимавам. Да, има които хапят, но това е рядко се случва. Това е военна ара. Заради оперението, което има. Жорко почна да ме хапе. Как се казваш? Много интересно. Жоро. Мисля, че вече се отпусна, вече ме харесва. Това е вече, нали, нашата кралица. Би ли ми казал малко повече за нея? Ема Ара Макао. Тя е на 4 години. Много интелигентна. И виждате, че е супер танцовална. Обича да имитира хората. Примерно правиш каквото и да е, тя го имитира. Завърти. Ти ми показа нещо с главата да я въртя. Я да видим. Сега не иска да си я върти. А кой е този, който казва "Аз съм българче"? Жорко, ще ми кажеш ли "Аз съм българче"? Жоро. Той повтаря само Жоро. Ти можеш ли да го накараш да изрецитира нещо? Все пак да не го стресираме. Те папагалите говорят, когато си преценят, и най-често говорят, за да им обърнем внимание. Не водим
разговор. Не мога да го кажеш примерно как се казваш, откъде си, той ти отговаря на всички въпроси, нали? Казва стихотворението, аз съм българче, отговаря на името си, казва още много работи, но не мога аз да го накараме сега, нали? Най-често проговаря, нали, най-много говори, когато го оставим на стойката и иска внимание и почва всичко, което, нали, е запомнил и се го казва. Добре, дай да видим сега другите. Васи? Трудно ли се обучават? Този приятел? Това е златен папагал, сравняване с златната рибка. Много рядък и застрашен вид. Живее до 20 години и също така е много интелигентен и много добре пее, така подсвирква. Не може да говори, нали? Много добре, а може ли да кажем на хората къде, как и кога могат да видят тези папагали? Да, могат да заповядат тук в Парадайс. До 3 месеца сме тук от днеска. Могат да видят всички папагали, да се докоснат до тях. Добре, а трудно ли се обучават папагалите? Колко време ти отне, за да можеш да ги дресираш? Не е лесно, години и много... Те прииждат от всякъде. Да, най-вече хиацинтовата ара. Тя е... Добре, и какво казваш? Много време ли ти отнема? Да, доста време ми отнема. За всеки един папагал е нужно определено време, за да свикне и да се подаде на определена дресировка. Зависи какво искаш да постигнеш, нали, с папагала. Билото да седи на стойка, да лети към тебе като хиацинта или някакви други работи. От кои континенти има тук папагали? От Южна Америка. Австралия? Да, от Южна Америка, от Австралия и... Добре, много ти благодаря. Ами, хайде, Жорко, да им кажем ли чао на нашите зрители? Кажи чао. Кажи как се казваш? Жоро. Както разбрахте, тук може да видите в този търговски център от днес до края на май месец и да се срещате с много и най-различни папагали. Василена Гръбчева от една буквално джунгла в Вълнуваща среща с папагала Жоро. Аз пък му обърках името, казах, че е Гошо, той си е Жоро. Жоро. Ще ни рецитира очевидно друг път. Вие не сменяйте канала и останете с нас. Продължаваме след минути.